Здравейте, приятели! Аз съм Петко, а вие слушате Рацио Уикли, седмичният подкаст на Рацио за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. Тук сме с Никола Кереков, записваме на 2 април, приятели. А, тук е момента и да кажем на всички наши слушатели, които са си пуснали епизода, който излезе вчера, на 1 април, че всяка информация, която получихте в рамките на подкаста, беше абсолютна и пълна лъжа. Ха-ха, поставете нищо под съмнение. Да. Нищо не научихте. Шегувам се, разбира се. Никола не би се причупил по този начин. Макар, че си говорихме следващия път, може би да го опитаме този експеримент, Никола. Да може видим би да. някой, да. да видим дали някой Ама, е, виж, сега някой, сега се издадохме и хората ще са по-внимателни. Какво ще им кажем на следващия 1 април? Да, точно така. Да. Бъдете vigilant. Of. Да. Добре. Ами, хубаво, приятели ми. Първо, благодаря ви, че ни слушате, благодаря ви, че ни подкрепяте, кой както намери за добре. Благодар, благодарни сме и на нашите корпоративни партньори от Storpool. Storpool правят собствено решение за Block Storage. Това е софтуерен продукт за дистрибутирано съхранение на данни в облачни среди. Решението се използва в десетки компании в цял свят, които обслужват милиони потребители на глобално ниво. Storpool разширяват екипа си. Едни от малките компании, които в момента правят това. Ако искате да смените вашата кариера и да си намерите готино място за работа и да работите за компания, която подкрепя една такава необикновена и велика кауза като комуникацията на науката в България, отидете на storpool.com наклонена черта Force. Подкрепяйки нашите партньори, подкрепете и нас. Великолепно, направо, каза го, като едно време имаше едно предаване от 7.30 вечерта преди сънче, което аз мразих много. Телевизионен справочник или нещо такова, беше. С една жена с къдрава коса. А, да, спомням си го То беше вечно това предаване. Много мразих. Вечно, вече видимо, не е вечно. Да, да, но въпросът е, че тя беше такъв лоу, имаше като тебе. Просто великолепно. Аз да. Предполагам, че висшата ми цел е да да постигна гласът от Гаварит Москва. <сък> а, не, но... <сък> Част от еволюцията. Забелязваш ли обаче колко сме стари? Ти току-що направи някаква връзка с БНТ през 90-та година. Абсолютно. Да, аз тук добре. Да, Даже... в неделя, между другото, като излизах на планина, възползвайки се от прекрасното не на време Време, време, защото не е нормално, според мен, през март месец температурите да достигат 30 градуса в София. Mm -hmm. Та разхождайки се извитоша с а, приятели изпаднахме в такъв интересна, интересен пристъп на носталгия, в който mm -hmm. точно си говорихме за любопитни неща, които сме правили като малки, как са ни протекли, как ни е протекло Беше много интересно. Еми, това е винаги е приятно като упражнение. Да, Никола. Не да. стига да си има хубаво детство. Това е въпрос. Yeah. Ами, добре, Нико, хубаво, преди да започнем един призив към а, всички наши слушатели и хора, които ни гледат. А, заиграхме се тук в началото да видим на кого най-много прилича Никола. А, а, говорихме си за холивудски режисьори, чието име така и не успяхме да открием. Предизвикателство към вас, приятели, е да намерите кой е този холивудски режисьор, на който Никола приличал толкова много, защото ние не можахме да се сетим. Някой му го бил. Ние знаем, знаем, знаем кой знае отговора, който е готин. че Дали Благо Иванов не е слушал в филма. Да, Та, ние не знам дали ни слушам, но веднага, щом се допитам, ще разпера, а, ако и всички хора, ако някой нали, каже същия режисьор, да. да я знам, мога му дадем някакво пинче, някаква награда. Да. Добре, някой може, може, може да го направи. Да. Да. Ако познаеш първият, който познаеш, ще спечели да. някаква импровизирана награда от нас. Молбата ми е без а, очевидния, вероятно, за всички отговор, че Никола прилича на Рик от Рик Морти. Да, Никола. По някой ден, И по убеждение, да. Някой ден, като остареш приятел и минеш на диета от метамфетамини и безсъние и кофеин, вероятно съвсем пък ще си заприличаш на него. Е, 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 да се, надявам се, поне да успея да го докарам на енергичност. <laughs> Както казах. Кофе и не метам ме, в Се по-трудно ми се по дава, да, да. Наистина Шестаре. Медикаментозно е решението. Добре, Никола, ами хората не са дошли тук, за да ни слушат братвежите, приятели, ами за да научат нещо. Огромна заблуда за мен. Аз така си мислих, че просто каквото и да говорим, Ови, Те уви, ще се ови не мисля, че е такъв е, случай. Оф, добре, айде. Айде да почваме с, с новините. А, добре, а както казах, Никола записваме на втори и съвсем наскоро, в неделя, всъщност, днес сме вторник, в миналата неделя, кое се падаше, 31 ли беше да. ли да. То? да, Тогава всички станахме свидетели, но тези от вас, които всъщност внимават и не си гледат телефоните през цялото време или си гледат в краката или в нечи и друг екран, са се осмелили да погледнат небето нагоре, вероятно са забелязали че небето изглежда странно. Малко по-странно. Малко по-странно, на... Никола, да. Какво се случи миналата неделя? Ами интересното беше, че в прогнозата за времето дори беше отбелязано, че за разлика от събутният също прекрасен слънчев ден, неделният ще бъде топъл, mm -hmm. но ще бъде облачен. Така. Това е абсолютна и тотална лъжа и заблуда. Ако това, което си мислите, че се случи в неделя с облаци, значи или не гледате новини, mm -hmm. или не гледате телевизия и не се информирате какво става, защото а, истерията в последствие се пренесе и в медиите, в които се говореше много активно за така нареченият прах от Сахара. Прах от Сахара прах от Сахара. Чек само една вметка да направя, че се сетих нещо на първия април. Аз останах леко разочарован, че е, никой така не, не, се опита да ме излъже е по някакъв как? начин целенасочен. Е е как? как? Ми не знам, хората някакси не се бяха сетили. А не ти ли се стори, за ли си стори? Е, супер иронично, че точно тогава решиха да изтестват алармената система а на Сахара? Да, другото. Да, да, Това беше, това беше супер странно. Дори нямаше нужда да казват, че е базик. Да, да, Просто можеха да казват, Русия ни напада, бомби падат. Да, това щеше да е много добър вкус от страна на, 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 който отговаря за това. А, да, да, във всеки случай, нали, аз в началото е така си и гати, нали, ще ще си не се такова. Ще Петко, уволнението за такова нещо, да влезеш за да винаги в историята. Със сигурност, да. Или пък да направиш кариера, видяхме Слави, какво направи. Абсолют. да. Абсолютно. Да, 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 но така, само за кратко трябва моето разочарование, след като осъзнах, че съм си позволил два пъти да гледам новини по две различни телевизии, и осъзнах, че ме ме лъжат всеки ден. В смисъл, Ах... никога няма нужда да е 1 април. Така че, приятели, ако и вие сте э, станали част от стандартния мейнстрим поток, э, да, и вие сте станали жертва на 1 април, макар и не толкова волно, а съвсем неволно. Mm -hmm. глупости и неволно, абсолютно целенасочено. <рък> Добре, Нико, да се върнем тогава към праха от Сахара. Имаше ли прах от Сахара или не, в крайна Имаше. Къде Интересното беше, че праха от Сахара започна да настъпва из Европа още... Няколко дена преди това, като редица столици, градове в Западна и Централна Европа се оплакаха от особено силното запрашаване и, разбира се, ниската видимост, и... която беше характерна и е вследствие на такова силно запрашаване, което се случва, когато прах от Сахара, който бъде дигнат от директно от пустинята, от силните ветрове, се пренася на различни места по света. Сега, изключително, нали, казахме вече, характерното мораво, запушено небе, мръсните коли, които те си мръсни в София и по принцип, нали, особено жителите на манастирски ливади и кръстова вада могат да свидетелстват, че при тях прах, макар и не от Сахара има всеки ден в излишък. Знаех си, че и в тая новина ще тръгнем в посока да обвиним Васил Терзиев за, за И как бе? Това е много за всичко, разбира се. А... Но има, и, има и, и красива страна на тия неща. Хората, които са наблюдавали залеза за събота вечер и неделя сутринта, включително и от София, или пък са успели дори да заснемат със своите телефони или фотоапарати, са видяли ни много зрелищни такива кървави, а, разноцветни залези, което е точно характерно, защото а, високото количество запрашаване, праховите частици на границата на хоризонта, разсейват светлината а, от залеза по специфичен начин и придават такива уникален характер. На съответно, тия залези. А, какво се случва? Както казахме, това нещо а, засегна почти цяла Европа. В крайна сметка стигна и до нас. Силните ветрове, както споменахме, характерни за пустинята, могат да вдигат част от пясъка част от пръха, песъчинките от повърхностния слой в а, пустинята и те по този начин да достигат високите слоеве на атмосферата, където има мощни въздушни течения, които да ги прекарват през, на различни места по света. Могат да стигнат, включително да прескачат и на отделни континенти, като а, за 5 дни могат да преминат Атлантическия океан и да стигнат до Америка, Петко. Ами да, аз съм чувал, че това, че съществува Амазонската гора, например, се дължи и на факта, че има пясъци от Сахарата, и като те я подхранват. Ще стигнем и това, да. И много а, като... да но но логичният въпрос е, че песъчинките са тежки, включително дори във вода, като ги пуснем. Uh, можем бързо да наблюдаваме как те сравнително бързо, след като ги разбъркаме и получим хомогенен разтвор, започват да се отаяват на дъното. И тук е логичният въпрос е защо не падат и как стигат на такива огромни разстояния тия песичинки. И това е въпрос, който вълнува и науката, разбира се. Uh, оказва се, според последните изследвания по темата на различни учени, че голямо значение за разстоянието, на което изминават пястите от uh, различни пустини, не само от Сахара, има заряда заряда на песачинките. Оказва се, че когато вятъра, силният вятър по повърхността на дюните движи песачинките по, по тях, те започват да се трият една друга помежду си, вследствие на което някои от песачинките губят електрони и съответно се получават песачинки с различен заряд. Този заряд им служи в последствие, защото когато достигнат по-високите слоеве на атмосферата, там те се срещат с облаци. Някои от тези облаци имат същия заряд, както съответните а, прахови частички, което им позволява, тъй като ги отблъскват, нали, сходните заряди се отблъскват, и това позволява буквално на тези частички да се да проженират, да пътуват като върху, ага. а, върху килимче, използвайки тези облачни маси и, и въздушни течения и по този начин да стоят много повече време във въздуха, отколкото бихме могли да предполагаме. А, иначе, както споменахме, праховите частички от пустините имат различни важни роли. Една от тях е, че когато е силно запрашено небето и по принцип праховите частици, които се отделят от пустините и близо до тях, а, имат способността да отразяват слънчевите лъчи и по този начин да намаляват температурата, задържането на температурата в атмосферата. Представи си, слънчевите лъчи, които идват от слънцето, минават през условията на атмосфера, срещат тези песачинки, които действат като едно своеобразно платно и буквално отразяват голяма част от слънчевата енергия, обратно в космоса. Което. Нали? Звучи Помага. страхотно, противодейства на глобалното затопляне, и така нататък. Това да. е един от естествените механизми за регулация на количеството енергия, която достига до повърхността на Земята и до атмосферата. А другата, другата важна роля на пястите ти добре я засегна, може би си подочул: а, от, а, преди че а, има способност пясъка от пустинята да действа и като естествен тор. Да, естествено, да натурява а, различни зони от планетата. Как се случва това? Нали? Всички сме виждали страхотни а, изображения, включително сме си слагали на десктоп на компютъра страхотни изображения от пустинята, в които се виждат едни безкрайни, безбрежни, жълто-червени дюни, mm -hmm. докъдето ти стига погледа. А характерният цвят на пясъка в пустинята, този оранжево-червено-тенък, се дължи на факта, че пясъците в пустинята са много богати на желязо разбира се и на други съединения. Когато този пясък се вдигне от ветровете и се докара до а, други буквално, може би, както разбрахте и до други континенти, а, той може да наторява цели екосистеми на огромни разстояния с желязо и фосфор. Като много критично в тази ситуация, е, че желязото е много критичен дефицитен елемент във водните екосистеми. Така че за тях желязото е ограничаващ елемент. Колкото повече желязо има, толкова повече живот, толкова повече фитопланктон ще има на съответното място. Даже имаше някакви такива предложения на някои а, почитатели на геоинженерството. Че може да се изливат буквално с танкери, железни съединения в определени места в океана и да се предизвикват разни цъфтежи с някакви конкретни цели, свързани с извличане на въглеродния диоксид от въздуха, тъй като огромното количество биомаса, което се продуцира при такива цъфтежи, в последствие се отлага на дъното на океана и така нататък. А, а и все пак фитопанктона, ключово е, фитопанктона знаем, че той произвежда колко? Може би две трети от кислорода на Земята. Не две трети, но малко повече от 50%. Да. Малко повече да. от 50% от кислорода на планетата ни се генерира от фотосинтезиращи организми в океана, нещо да. което ние често забравяме, мислим си че само дърветата и растенията на земята около нас М. са тези които проду продуцират кислород, Повече планктон е. е лошо, за да има повече фитопланктон никога, трябва да избием всички китове, така ли? <laughs> е, не, не е задължително, сега има и предвид че пък фитопланктона служи като хранителна основа и база за зоопланктона, който се храни с него, М -м. а пък китовете много обичат зоопланктона. А те не ядат фитопланктон, те ядат зоопланктон. Крил, крил. Крил. Които са малки, okay. ръкообразни, съставляващи съставна част на зоопланктона. Mm -hmm. А Та както казахме, желязото е критично за морските екосистеми и там пясъка помага, а пък за, за екосистемите, фотосите, екосистеми на растенията на сушата, там пък е критичен фосфора, един от критичните елементи и за това фосфора, който се съдържа също фосфорни съединения в пясъците, много помага и на това. Сега, но не само растенията се възползват от пясъците от Сахара Петко. Оказва се, че те могат да носят полза и на различни патогени, патогени микроорганизми, като в случая конкретен пример се дава с патогените бактерии от род Вибрио. Какво ти говори род Вибрио, Петко? Нещо познато Vibrat, има ли? Не, не, нищо. Вибрио холера. Нещо, което да, холере, ти е а, една от бактериите, която причинява холера, най-често е причинител на холера при хората, но в род Вибрил има и други патогени, които причиняват различни други подобни разстройства. Интересното при тях е, че тези организми по принцип, естествено живеят в. А, морските екосистеми, океанските екосистеми и се оказва, че тези батогенни микроорганизми, поне 12 вида от тях, използват ценните елементи от сахарския пясък, за да предизвикват мощни, мащабни цъфтежи. Тоест, те ги използват, растат по-активно в а, такива ситуации, когато е обилен въпросния пясък и се получават такива цъфтежи, които пък в последствие. Цъфтежи, а... като казваш на бактерии. Цъфтежи, цъфтежи на бактерии, да. Огромно количество. Това е количество... термин, който се използва в. Да, огромно да. количество бактерии, мощно намножаване на голямо количество бактерии, които често водят. До промяна на цвета на повърхността на водата или обецветяването. А е. това опасно ли е за хората? Опасно е, защото а, когато са изобилни тези микроорганизми, особено тези патогени, за които вече споменахме, те съвпадат с а, а, избухвания на епидемии от холера, заболявания, а, свързани с консумация на морски дарове, тъй като те също така се отлагат в а, тези обитатели, които по принцип са характерни, живеят като филтрират вода, те съответно концентрират тези вибриобактерии в себе си и знаем много добре, че има определени сезони, в които ни съветват да не ядем морски дарове, нали? Знаеш, това е защото те съвпадат с такива цъфтежи или на а, водорасли, които произвеждат токсини или на такива бактерии, които предизв... предизвикват хранителни отравяния. Кой ни съветва, бе? никола аз не съм чул някой да излязва е, с становище. Има има съвети, че в определени месеци, аз даже забравих кои са, но точно пролетните месеци, нали така късната, М -м -м. средна към късна пролет, не трябва да се е да отмири, Защото тогава има повече такъв тип органика, Ха, следствие добре. на мащабно намножаване на разни такива микроорганизми. А сега. Друго нещо е, че доста хора не се чувстват особено добре, когато въздухът е богат на такъв тип замърсяване. То е много интересно, между другото, както погледнеш, особено като погледнеш към Слънцето, то се изглежда като сякаш го виждаш едно размито такова, като mm. през вуал се едно го гледаш. Това се дължи точно на този своеобразен ефект от високата концентрация на, на пясъчни частици. А, И... имаме ли, извинявай, като, имаме ли някаква идея какво е количеството пясък, което. Имаше, имаше страхотни кадри страхотни данни имаше от а, сателити а, особено такива от тези европейските сателити Куперникус а, следяха в реално време как се развива ситуацията имаше страхотна карта на Европа, на която се вижда как се променя концентрацията с времето а, много метеорологични агенции даже я показваха активно, за да предупреждават хората какво предстои. А, та при много хора се събуждат алергии, петко и влушаване на хрони заболявания. Yeah. А, защо е това? Ние не сме съвсем сигурни, но наскоро учени установиха, че заедно с пясъка а, на тези гигантски миграции на прахови частици, а, на гърба на тези пясъчни частички пътуват и бактерии и вируси. Mm -hmm. Някои от които могат да заразяват и хора, т.е. са човешки патогени. И те, с благодарение на, на тези миграции на пясъчни частици, могат да се пренасят на огромни, огромни разстояния. Повечето от тях се оказва, че са абсолютно неизвестни за науката, не са добре изследвани. Някои от тях, особено бактериите, които нали, за да бъдат изследвани, трябва да можеш да ги отгледаш в култура. Много често, обаче, тези бактерии, много повечето видове бактерии са неподатливи на отглеждане в лабораторни условия. И затова знаем сравнително малко за тях. Разбира се, учените начина по който ги изследват в момента е, че следват, взимат проби и използват съвременните методи, така наречените environmental DNA или. ДНК в околната среда, такива специфични китове, които взимат всичкото ДНК, което е в околната среда и го сглобяват, като после тези е, данни се подават на специфични софтуери, които ги разделят и показват всъщност колко различни видове организми има в дадена проба. По този начин учените са установили генетичен материал от много вируси и бактерии, които пътуват с е, сахарския пясък. Няма добри доказателства в момента, че тези Бактерии и съответно вируси са активни или причиняват заболявания. Това, че намираш фрагменти и части от тяхното ДНК не е задължително, че те са живи, но а, при всички случаи знаем, че пренасенето на такива облачни маси, богати на сахарски пясък и изобщо на пустинен пясък са чести причинители на заболявания по корали. Пет корали? Да. Пренасят, коралите си нямат други проблеми, глупите. Коралите се едно си нямат други проблеми. Да. Те между другото, даже много често се натрупват по повърхността, за кратко време се натрупват по повърхността на океана и блокират слънчевата светлина, с което създават още стрес е на проблем. коралите. Но не е ясно. Те първо трябва да се правят повече изследвания. Искрено се надявам, пясъка и въздуха, който дишаме, на около да не е да не ни носи разни заболявания, да кажем, от Африка, Азия и Близкия изток. Съкън, само не от Африка заболявания, нали? От... Да. Така прозвуча. Добре, а само да допълня нещо, тъй като проверих, докато ти говориш, този феномен метеорологичен носи името Калима. Калима. Калима, да, наричат е, го Калима. Е, това е много яко. Нямаше за каква е происхода на думата, тук нямаше някоя етимология. Може да си кръсти шестата дъщеря, Калима. <сíns> <Пожелам>. <сíns> нямам пет дъщери, приятели. ми е, имаш време. Да, имам, имам време да... А, иначе като количество, като ага. 182 милиона тона пясък се носи от Сахара всяка година. Като... Това е тук аналогията беше. Това са около 700 хиляди тира, пълни с фин прах. Горе това беше аналогията. Хуманитарна помощ, от, <сък> хуманитарна. Хуманитарна помощ от, от, Африка идва под формата Страхотно, на... Да. Е, е, то. Значи, тук информацията, която поделя, споделяме и, и приложенията, и решенията, често пъти са, така, не са много интуитивни. Следващата новина беше именно такава, Никола, като си мислим за опазване на, а, на, на, на екосистемите на планетата и на живота на планетата. Спомням си, че един от проблемите, които бяха в фокус на общественото и световното внимание, преди да се фокусираме върху глобалното затопляне и измененията на климата, а, беше проблемът с озоновия слой. Mm -hmm. а, озоновия слой си спомняме, че не знам ти дали искаш да говориш всъщност за това. Вероятно мога да говориш по-информирано, но това е а, борбата срещу отварянето на озоновата дубка, която беше в Южния полюс, нали така? Не се, не се бъркам. Е, може би, първото наистина глобално и успешно усилие за митигиране на един наистина грандиозен проблем. А, озоновия слой е ключов, защото той спира какво лико? Вредните слънчеви лъчения и... Кои точно обаче? А, Ултравиолетовите лъчения. Точно така. Точно така да, озоновия слой, да. неговото действие е конкретно в спирането на ултравиолетовата радиация, която е изключително вредна. Защо е изключително вредна? Ултравиолетовата радиация е там между 210 и, и 300 и малко нанометра. Нещо от този сорт. Някъде около около 280 нанометра е абсорбционния максимум на нашата ДНК молекула. Иначе казано, ОВ радиацията има способност специфично да уврежда ОВ молекулите. Същност е... и бълтъците, които пък да. С... Не... техния максимум също е в ОВ спектъра, 260 нанометра някъде да. има при тях. А, та... живите организми на планетата ни, които знаеш почти всички използват а, тези молекули направо всички. Всички, да. Всички. се <същ> са... замислих, кое бе Всички, които са ми известни. Битухон битухон тези, и затова УВ радиацията е изключително вредна. Знаеш, че тя дори се използва за стерилизация в болници и клиники, точно защото точно тази способност да унищожава ДНК-то на всички организми. Да. Тъй като бактериите са много малки организми, няма толкова естествени и добри механизми за репарация на своето ДНК, те са още по-податливи. Съответно на ултравиолетовата радиация. Абе, солариумите не работят с такава, нали? Не, не, работят с утравиолето. С, с, с утравиолет. С супер се. Но. Да, те имат е... а, различен, различен. Нищо, микс. Всяка, всяка, всяка цена за те красотата, има, има, Никола 3... си стру, да си щупе ДНК-то за да им хубав це. Това не сме много подготвени в момента. Има три горе-долу. А така, видове ултравиолетово радиации, УВА, УВБ и УВЦ, като различните солариуми предоставят различен микс от трите. Да, да, аз пастигматизирах цяла една индустрия. Добре, бе. Има, има, специфични терапевтични uh, УВ които предоставят оптимален микс, така че хем да не ти вреди, хем да добиваш ползите от uh, генерирането на съответно uh, витамин D и разни други неща, които може да ти липсват. Сега, а връщаме се на озоновия слой. Сега, а, говорихме си се допреди малко за сложните механизми в нашата атмосфера и как се пренасят пър... пършинки, и от Сахара на десетки, стотици хиляди километри. А, сега, механизмите определящи средната температура на Земята са още по-сложни от това и те зависят много от най-различни фактори и серия различни, още по-сложни процеси в атмосферата, които много често не сме ги разбрали напълно. Сега, Очевидно и най-простото разбиране за това е, че Слънцето, което грее от космоса, нашата любима звезда, носи огромно количество енергия. Като по-голямата част от светлината радиация, която достига до планетата ни, се отразява в горните слоеве на атмосферата, а тази малка част, която преминава, преминава надолу. Част от енергията се абсорбира от въздуха тази, която премине през целият атмосферен слой, достига до Земята и водата съответно и се абсорбира там. Останалото се отразява обратно, от примерно от полярните шапки или такива обширни а, повърхности с високо обедло и обратно се изпраща в космоса. Тоест от този баланс на това, което се абсорбира на планетата ни и това, което се отразява обратно в космоса, зависи температурата на планетата ни. Така че, а, сега, част от това, което се реабсорбира в атмосферата, я затопля всъщност. Mm -hmm. И допринася от една страна за това. На планетата си да имаме подходящи условия за живот, на комфортна температура, да има условия за съществуването на вода в течно състояние и така нататък. Но пък, когато това нещо е ексцесивно, може да доведе до парниковия ефект, за който всички чудесно сме чували. Сега, това обаче е супер упростена картинка, в нея се пропускат много важни фактори, които имат съществено влияние. Това е общо взето картинката за лайци като нас, двамата с това, петко. Тук сега всички климатични учени а, си скупят косите. Не е толкова просто, да, не е толкова просто, признаваме си, всъщност е много-много по-сложно и ние не го разбираме напълно. Но, както споменахме, има много повече фактори, които влияят. А, съдържанието, например, на определени елементи съединения, морски въздушни течения, облаци и така нататък. Сега озоновият слой в цялата тази картинка, къде се намества, както всички знаехме, вече споменахме, че той се оприличава често като нашият щит срещу вредните ултравиолетови лъчи. А не винаги обаче на планетата сме имали този озонов слой. А, да. Той е динамична структура, която според различни фактори също променя своята дебелина и ефективност на отражение на ултравиолетовите лъчи. Обаче, а любопитното е, че не винаги планетата ни го имала. Имало е немалък период, в който Земята не е имала увещи. Но имало ли е живот в този период? Да, имало е живот. Който се е адаптирал просто по някакъв начин. Вероятно, тогава животът е бил подложен, подложен на тази бомбардировка от високоенергетични фотони е еволюирал доста по-бързо. Mm -hmm. Защото страшно много мутация е имало тогава. А сега, озоновия слой, какво представлява озона Петко? освен, че можеш да си купиш джойстик там. <laughs> <laughs> Не мога да отговоря, Никола. Не съм сигурен какъв е молекулата на озона. От ами, какво а, се виждал си, виждал си в кислород. А, в смисъл а, верно, супер че... просто е. Да, да. Виждал си нормалната молекула на кислорода, че в химията, ако си спомняш, се изписва като О2. Да. Озона е О3. А това са три, молекули, три атома кислородни. Точно така. Да. Значи, При кислород 2, нали, двата а, кислородни атома а, образуват двойна връзка помежду си. При кислород 3, обзето, а, всеки от атомите е свързан с по една връзка помежду си. Mm -hmm, mm -hmm. А сега, озонът. Нали, за да има озон, трябва да има кислород в атмосферата. Кога започва да се появява кислород в атмосферата, Петко, знаеш, че дълго време... като да Точно така. При появата на фотосинтезата и при така, експлозията на фотосинтезиращите организми и революцията на фотосинтезиращия живот, тогава за първ път се появява и озонов слой на планетата ни. Това е някъде между 2,5, преди 2,5 и 3 милиарда години. А, той се стабилизира сравнително скоро след това и от тогава все си имаме. Нали, може би при някои а, екстремни явления, като гигантски вулканични изригвания или удари на астероиди и някакви такива неща, временно е имало някакви смущения, но винаги сме имали някакъв озонов слой от тогава насам. Сега учениците са провели някакви много сложни симулации с различни системи, а, използвайки алгоритми, и са преценили и са установили, че. Различните количества, изтествайки нали, в тези симулации различни количества озон в високите слоеве на атмосферата и различни температури на повърхността, това, което те са установили, че озоновият слой всъщност има съществена роля за затоплянето на повърхността ни, на Земята. Ние си мислим, нали, защото а, е като щит mm -hmm. и си го представяме, че стом спиралове радиацията, значи пречи да спрегреем. Ма не е така. В Смисъл, уве, радиацията не е това, което ни загрява, инфрачервените лъчи са това, което ни загрява. И, и, и всъщност се оказва, че при тяхната симулация, оказва се, че озоновият слой затопля а, планетата е средно с около 3,5 градуса. Вау! Които са супер критични. Ако изчезне озоновият слой, това ще има катастрофални последствия върху климата. Разбира се, ако затоплим още малко Земята. Това ще я да кажа. няма ли да се върнем просто на прожи <сък> може... <на> индустриални нива. <сък> не, а разбира се, споменахме, че изчезвайки слоя, не само температурата ще се промени, и други неприятни ефекти. А, меланома за теб и за мен. А, сега, основният, основният ефект, който са наблюдавали учените при тези симулации, начинът по който те си обясняват този механизъм, е, че. А... И това наличието на озоновия слой нали, води до едно своеобразно изтиване в горните слоеве а, на атмосферата. А, нали, по принцип, като се изкачваш в атмосферата, тя също изтива, а, но по-топлия въздух, който се генерира отдолу и се издига, а, не може да поддържа толкова влага. Нещо, което знаем. В смисъл, топлия въздух не може да съдържа много влага. Той е сух, да. Той е, да. Изсъхва в някакъв да. момент. А, нали, и, има, го и, има го и другия момент в интерес на истината, доколкото знам, че пък студения, супер студения въздух също не може да съдържа много влага. А, но любопитното е, че когато, атмосфер, а, когато изчезне озоновия слой, според учените, атмосферата ще стане по-суха. Следствие на това водните пари, а, които са важен парников газ в интерес на истината, често не се споменава това, но те са важен парников газ, наред с метана и въглеродния диоксид а, и без тях парниковия ефект, който се наблюдава на Земята, ще е много по-слаб. Общо заето, липсата на озон ще доведе до спад в температурата в стратосферата, тази участък на атмосферата, където няма да могат да се формират толкова облаци. Да. И като не се формират облаци, облаците знаеш чудесно, нали, че пък и отразяват светлина и така нататък, а, но това според учените, при а, тези техни модели, при сложна система, сложна каскада от различни ефекти ще а, доведе до а, намаляване на температурата с поне 3,5 градуса. Сега, очевидно всичко това беше ужасно сложно. А, очевидно е, че има още доста да разбираме за динамиката на процесите в атмосферата и ще изисква още изследвания. Но за мен най-интересното беше, че ефектите от различни процеси не винаги са толкова лесно предвидими mm -hmm. и, не, и, и абсолютно не са толкова интуитивни. Да, да, със сигурност, със сигурност. Да, не и факта, е, че сме открили един. Смисъл, наистина нещо нещо доста основно, което аз се изненадвам, че до сега не сме го знали. Не не, не, не сме го знали. И, и много любопитно е, нали? че освен ефекта от а, факта, че много повече ове радиация ще тига до повърхността и ще поразява живота, че това ще има ефекти върху температурата. Да. Много учени биха казали, че не, не, няма да има никакъв. Да. Ами, добре, хубаво. Сега от, от планетарните ефекти минаваме към една също не по-малко сложна система, каквато е нашата би, биология, Никола. Mm -hmm. Всъщност, ти ако трябва да направиш сравнение, кое е по-сложно за изучаване? Атмосферата или телата ни, Никола? Аз не знам. В смисъл според мен е... Идва... Всичко, всичко около нас е доста по-сложно, отколкото си мислим. Да, но, но кое има по... Се ли дома ще изпавам. стохастична природа. Кое е по-хаотично? Според тебе или то няма нищо хаотично? Според, Всичко, мен, е според мен е атмосферата. Атмосферата, атмосферата е по се подчинява на много откива така наречените турбулентни процеси, които много трудно могат да се моделират с сегашните ни познания и математически модели, и затова са много по-трудно предвидими в течение на времето. Да, да. А, но, да, за сметка на това пък остават и много, много, много отговори, които те първа трябва да открием и по отношение на това как работят собствените ни тела. А, като всеки малък детайл всъщност допълва една малко по-обща по картинка, която може да информира пък цялостното ни поведение. Mm -hmm. а, сега, Никола, следващата новина е свързана с спорт. А, спорта, очевидно, е една от малкото, едно от малкото неща, които можем да кажем, че поне малко се доближават до панацея. В смисъл, спорта до голяма степен, uh, отговаря за нали, цялостното ни, нали, подобрява цялостното ни здравословно състояние, психическо и така нататък. Общо взето, хората са родени за движение. Mm -hmm. И когато хората не се движат, хората са болни. Mm -hmm. uh, та, следващата ни новина е свързана именно с това, че uh, нали, по някакъв начин отново имаме един неочакван, uh, поне за мен, поглед mm -hmm. върху това, защо спорта е полезен. Аз си мислих, че е полезен поради една причина. Uh, Оказва се, че има и още една причина, защо Поне. спортът а, с, ни се отразява добре да. Поне още една причина. Ние знаем много неща за ползите от спорта. В момента има и експлозия от изследвания по тази тема, все повече. А, разбира се, а, тривиалните съвети за това. Спортувайте повече, движете се повече. Вероятно, хората са ги чували от древен Египет до наши дни. А, даже може би и още от преди това, а, където обаче хората не са имали много избор, не са имали работа в офис и така нататък. А, но интересното е. нали, имаме много изследвания, които изследват положителните ефекти от а, тренировките и активната физическа дейност върху сърцето и белите другове, както и баланса на някои от хормоните в организма ни, а, които в последствие балансират и нашия метаболизъм. Така че да не достигаме до крайности, които в крайна сметка могат да предизвикат различни заболявания, като диабет тип 2 и така нататък. А, известно е, че Упражненията обаче петко причиняват и травми. Да. И нали, всички, които тренират, много се пазят от травми, защото обикновено, когато човек получи травма, после много дълго време не може да тренира със същия интензитет и така нататък. Но всъщност се оказва, че някои травми, не всички травми са еднакви, някои травми могат да са полезни. И това са така наречените микро травми, микроскопични временни увреждания на мускула, които се причиняват от самата интензивност на упражнението. Факта, че мускулните влакна се трият едно в друго и изобщо от тази усилена метаболитна активност в мускулите, те получават различни микротравми. Сега в здрав организъм тези микротравми се репарират или поправят много бързо от организма, той си .е. има естествени механизми за това и не просто се оправят, ами благодарение на тях според настоящите ни познания за човешката физиология и физиологията на мускулите. Благодарение на тях мускулите образуват повече мускулни влакна, нарастват и дори пролиферират до ниво, в което мускулите нарастват и стават по-силни. Тоест, това е в основата на бодибилдинга. Да, това е хипертрофия. Точно, точно така. Основата, да. Хипертрофията на мускулатурата се дължи точно на такива редовни упражнения, които периодично леко увреждат нашите мускули, през всеки цикъл, след всяко тренировка, нали, имаш цикъл на почивка, по време на почивката, по време на тази поправка, част от адаптацията на мускулите е те да станат по-силни. Да. Станат по-големи, да имат повече мускулни влакна, а да станат по-силни. Каквото не те убива никога. Те прави по-силен. Точно така. така. Сега тези микроувреждания обаче, ние не, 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 знаем по не знаем съществена част от детайлите за това как точно работят. А, те активират Всяко увреждане в организма ни води до активиране на локален, локален възпалителен отговор или възпалителна реакция, която се характеризира с отделяне на различни възпалителни фактори, които какво правят? Привличат вниманието на имунната ни система. Така. Сега, това се дължи на факта, че понякога имаш увредените клетки отделят такива парчета от Фрагменти от а, тях, а, прилежащата тъкан също може леко да се наруши, съединителната тъкан да се отделят такива парчета, колагенчета и неща, които трябва някой да ги изчисти. И сега ние, а, имунната система, винаги сме свикнали да я свързваме с нейната основна роля за борба с нашественици, да. като бактерии, вируси, червеи, гъби и така нататък, всякакви неща, които могат да, да ни навредят. Обаче, имунната система има множество други роли в организма, една от които е да почисти отпадъците в организма и да играе ролята на основен фактор в процеса на регенерация. Тоест тя е малко като строителни войски В смисъл в определени ситуации, нали, строителни войски участват в войните, бият се срещу лошите, обаче като свърши войната, строителни войски участват в възстановяването на инфраструктурата. Ага. Така действа и имунната система. И по българския модел не им се и плаща нали, на всичкото Разбира се, да. Ето, ето, аз за това отново пак реагирам така и за това те обичам толкова много, Никола. Как е възможно това да не съм го знаел до сега? Не си го знам. Ами не, със сигурност не съм мислил за имунната система като нещото, което всъщност отговаря за. Сега, за прочистването на организма. Сега, естествено, знам, нали? До органите, черния дроб, mm -hmm. бала, бала, всичко това е ясно. Но на имунната система не бях гледал по този начин, че тя отговаря за изчистването на този тип. Тя има не само от... деструктивен, а има и градивен елемент, да, който да. е супер интересно. А, значи, на мястото, където се образуват тези микроувреждания в мускулите след упражнение, съответно се засилва експресията на гени, които Регулират мускулната структура. Петко. Тоест, вече започва първоначалният про процес на преструктуриране на мускулната тъкан, който да опосредства нарастването на мускулите и така нататък. Вече го имаш това на ниво генетична програма. Ха. И е много любопитно, че тези промени в, в генетичната, в активността на определени гени влияят също така и на метаболизма, и на активността на митохондриите, които са супер критични за работата на мускулите, тъй като те осигуряват основното количество енергия. А, и те имат съществена роля за адаптацията към упражненията, т.е. способността ни да издържаме на по-интензивна мускулна работа и така нататък. Също има и ши пролиферации на митохондриите. Освен повече мускулни вратна се генерират и повече и по-активни митохондрии. съответно при повече тренировки дефектните и увредени митохондрии се резорбират, за да се получат нови митохондрии така нататък и така нататък. Една, може би, малко по-широка скоба, извинявай, и въпросът вероятно изисква повече време за разискване, но а, някъде бях чел всъщност, че е хубаво а, преди, непосредствено не преди бременност, Планира всъщност да има деца в непосредствено бъдеще, освен очевидно да се откаже от вредните си навици, да започне и да спортува. А, именно и заради. А, нали, освен всичките положителни ефекти, които току-що описа, именно върху а, промяната на тази генетична програма, за която ти каза. Смисъл това, а, доколко, понеже тук го, изстрелвам го малко, тъй като го бях чул е, един mm -hmm. вид, нали, не го, не го казвам като факт, но тази въпрос на генетична програма, после тя бива ли? Така да се каже, пренесена на, на, на поколението Сирич. Ние спортувайки повече непосредствено преди да заченем. Mm -hmm това отразява ли се на, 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 на генетичната, боже, как се изразявам, като тотален лейк На на детето в бъдеще. Това да, или, или на цялостното му здравословно състояние по някакъв начин. Това е много любопитна, много любопитна теория. Не съм сигурен, че е работено много по темата. Ето виж, ти си пионер, може някой учен в момента да ни слуша и това да послужи за основа на негова бъдеще. И, ако брахното със сигурност е валидно, нали така? Ако си, си по-слаб, болен, та, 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 това се отразява на плода и, и на, на, на това как ще се разгърне после генетическото програма на самото хлапе. Има, има логика така, да е, така, но наистина не мога да ти отговоря да, на този да, въпрос. Да. Не знам, това е доста и далечна такава корелация, която е необходимо изследване върху ужасно много хора за да се установи, които да. трябва да бъдат контролирани. През, цяло, през, целият процес на бременността, за да се следи режима им на тренировки и така нататък. Интересно е, в смисъл това може би може и заслужава бъдеще да го проверим. А, сега връщаме се на тия микротравми, да върнем, да. а, Петко, за да не изпуснем съвсем хората с тия скоби или лични отклонения. Оха! Добре, Петко. Супер. Много се извинявам, сложих си очилата, защото имам тежко главоболие в момента и ми, ми свете един фарт, така че да, пет, За пет, за нези, които гледат пет, в момента. Е извинявайте хора. Не е вярно. Не спах добре, защото котката ме дереше през нощта. Ето. Ето, котки да. терористи. В смисъл всичко работи по стил В Така. в понеделник, е? бе, никога. Ужас. <laughs> <laughs> така. А така в ново проучване, което е дело на екип от медицински колеж в Харвард, а тези, те докладват много интересни техни открития. Те анализирали какво се случва в клетките, като те са взели биопсии от мускули на задните крака на мишки, които забележи, те са разделени в три групи мишките. Едната група а, са мишки, които са тичали на бягаща пътечка веднъж, еднократно. Другата група са животни, които го правят редовно. И третата група са сравнителните, нали, а, Контролите, ако можем така да ги наречеме, са мишки с уседнал начин на живот, които са на налог на хора, които бачкат на компютър от 9 до 5 и като се приберат вкъщи, лягат на дивана. Uh -huh. Нещо такова си представи. Такива, които не се тренират много, не се движат много и не, не са виждали бягаща пътечка никога през живота си, краткия си живот. Ауч! <съща> <съща> Сега така. Мускулните клетки на тези, които били активни, независимо дали веднъж или редовно, показват класически признаци на възпаление въпросните микротравми. По-голяма част, по-голяма активност също така се демонстрира в гени, които регулират различни метаболитни процеси и по-високи нива на провъзпалителни молекули, включително интерферон, който е много критичен, много критична група провъзпалителни фактори. Те са интерферон, алфа, бета, гама и така нататък. Сега, активните групи мишки има ли повишено нива, повишени нива на едни специфични имунни клетки, които се наричат те регулаторни клетки конкретно около мускулатурата си. Те клетките, не небезизвестните. Не безизвестните, но не просто те клетки, а те регулаторни клетки, защото ние сме свикнали, те, ага. те клетките са героите на организма, които трепат чуждите завоеватели mm -hmm. или са генералите, които координират усилията на всички имунни клетки в отстраняването на нашественици. Само, че има и едни те регулаторни клетки, чиято роля е по-различна и тя обикновено настъпва след като при нормално Възпаление вследствие на някаква бактериална или някаква друга инфекция. А след като иммунатарния изринала върга, след това се задействат тези те регулаторни клетки, чиято роля е да понижат възпалението. И да потиснат клетките и да ги накарат а, огромното количество. Защото ти за да се биеш, трябва да продуцираш една гигантска имунна армия, която обаче коства страшно много енергия. Mm -hmm. И освен това, когато остане без работа, има склонност да си намира такава. И <laughs> да, и да почва да уврежда тъкани. Здрави иначе, тъкани. Т.е. започва да си търси врагове сред приятелите. И затова тези те регулаторни клетки са възникнали с цел да потиснат постепенно възпалението да. Намалят количеството на имунната армия, да, да ги убият тези, които вече не са нужни, и, и по този начин да насочат процеса към регенерация. Същото се случва и край мускулите, и тези те регулаторни ро, е, клетки явно имат съществена роля, като понижават е, възпалението около е, мускулите, които са били упражнявани. И е, също така. Нали, тези а, възпалителни процеси, както напомняме, възникват следствие на тези микротравми, които се генерират при движението на мускулните вълкна при активно упражнение. И тези регулаторни клетки намаляват това възпаление постепенно и действат и на метаболитните процеси вътре в, а, в, тези, в, тези, в тези мускулни клетки. Сега нито едно от тези промени, за които споменахме, не се наблюдава в мускулните клетки на мързаливите мишки. Това е много любопитно. Mm. Там нямаш те регулаторни клетки. И а, сега те са продължили изследванията си и са показали, че при мишките подложени на редовни упражнения, тези те регулаторни клетки не само спират възпалението, но подобряват мускулния метаболизъм и ефективността на работа на мускулите с течение на времето. Тоест, те работят в наша полза. А също така, тези всички данни и неща, които са открили учените, съвпадат с вече установени наблюдения при хора. Тъй като нали, тук до тук, тук си говорихме за мишки. А като при хора, нали, установено, че единични упражнения не водят до значително подобрение на здравето, но при редовна, активна, редовна активна упражнение активни упражнения, с течение на времето, тази адаптация води до видими ползи и за човешкото здраве. Сега. Те са допълнително са тествали тази своя теория за въпросният механизъм, като са използвали генноинженерни животни, които не могат да образуват те, те регулаторни клетки. Те нямат такива клетки никъде в тялото си. Mm -hmm. Такива животни са по-податливи на автоимунни заболявания и безконтролни възпалителни процеси. Само, може ли да те върна назад? А, значи ли това, че хора, които не спортуват, също нямат такива те клетки? Регенерационно. Не знаем. Те първо тези Аха. изследвания ще трябва да се корелират в човешкия организъм, защото до момента не е много, не са направени достатъчно изследвания, защото за да това звучи много Това. Ако... Да, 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 доста, доста смущаващо, наистина. И това, което са наблюдавали, по принцип, а, хората, а, учените, които са тествали тези геноинженерни животни без терегуаторни клетки е, че те не могат да се адаптират към увеличаващи се натоварвания при упражнения. И с течение на времето, буквално мускулите не нарастват толкова много, нито като обем, нито като капацитет на работа, който могат да поемат нещо, което се наблюдава нормално при животните, при нормалните животни, които се упражняват и които си имат гените необходими mm -hmm. да образуват тие клетки. А според тях, това, което се наблюдава, е, че животните, които нямат тие те регулаторни клетки, не могат да контролират мускулното си възпаление не могат да го намалят веднъж като възникне от въпросните микротравми, това мускулно възпаление според тях си остава за продължително време. Мускулните им клетки също имали анор... увеличено количество абнормални повредени митохондрии, което е признак на сериозни метаболитни проблеми и допълнително влушава възпалителната среда в близост до увредените мускули. Сега мускулите на тези животни имат и твърде високи нива на интерферона, на който го споменахме по-рано. Много по-високи нива. За това, което според тях се случва е, че той действа директно върху мускулните влакна, като променя митохондриалната функция и ограничава производството на енергия ограничава способността на митохондрите да генерират достатъчно енергия, която в последствие да се използва от мускула. А, по-малко енергия от митохондрите означава по-лошо представяне на мускули и, и по време на активност и като цяло влушена мускулна функция. Съответно, изкуственото блокиране на интерферона, което те са го направили в последствие, Използвали са молекули, които блокират този интерферон и са установили, че по този начин, използвайки тия молекули, блокирайки само въпросните интерферони, предотвратява метаболитните аномалии при тези мишки. Което е супер, супер интересно. В смисъл, само елегантно. блокирайки, много да. елегантно, блокирайки само един конкретен фактор на възпалението, една провъзпалителна молекула, те са успяли да компенсират факта, че тия животни не могат да произвеждат те регулаторни клетки. Тоест, очевидната роля на тия те регулаторни клетки е да овладеят количеството а, излишен интерферон, който е продуциран и който се генерира от, от тъканите, които са възпалени. Наоку. Сега, интерферона участва и в поддържането на хроничното възпаление. Mm -hmm. Знаем, че различни хронични възпалителни заболявания се характеризират, някои от тях, с повишено, съдържа... повишено количество интерферон в съответните райони, където се въз... развиват. А, сега, Знаем, че хронично възпаление. Само както как ти звучи хронично възпаление. Отвратително. Гадно звучи, нали? Да. И това го знаем чудесно, защото а, има серия теории, според които множество от заболяванията, на които сме свидетели, с които се сблъскваме през целия си живот. С следствие на това. С следствие, особено тежките заболявания, с следствие на такова хронично възпаление, което съществува в определена част от тялото или цялостно, генерално възпаление за продължително време. Това не действа добре в никакъв случай и дори е свързано с заболявания като рак, метаболитни заболявания, диабет тип 2, както и разбира се се сочи като един основните механизми на процеса на устаряване. Така че не е много добре и са да хронично възпалени. И особено мускулите ни да са хронично възпалени. Сега а, има разбира се още много въпросителни в тия процеси, за които си говорихме дотук. Петко, същия ли е процесът и при други тъкани. Така ли се случват нещата при хората, защото тези изследвания са направени само върху мишки на този етап? И може ли този процес да се използва за лечение на автоимунни заболявания или увреждания, причинени от напреднала възраст? Например, ако можем изкуствено по начина, по който компенсираха това при а, тези въпросни мишки, а, използвайки а, молекули, които блокират действието на интерферона, можем ли по този начин ние да противодействаме и на различни заболявания? Така че множество Питни фактори И поредната връзка на имунната система с важни неподозирани процеси в нашето тяло. Да. Дизвода какъв е, че дори да нямаме пълна яснота за това какво се случва при <сълън> хората, това е малко като облога на Паскал, мисля, че се казваше, което е така една философска задачка в теологията, не знам дали си го чувал. Чувал съм, да. Да, там е, нали, съществува ли Бог или не, нали, малко предпочитам да действам така, сякаш съществува, защото ще загубя повече, ако не съществува. Нали, смисъл, нека поведението ми да, да, да е такова. Малко, малко се намираме в, в такава. там се да, първа, малко още в такава ситуация се намираме и в момента, макар и да не сме пределно наясно нали, какво точно се случва все още, бе по-добре да спортуваме, отколкото да не, го, да не го правим. Добре, за някои неща, Никола, имаме така, решения, имаме яснота Появяват се лекарства за все по-странни състояния, и също новина наистина ме изненада, тъй като пък за такова не очаквах, че може да се, да се, да се открие медикамент, а, поради самото естество на травмата, uh -huh. нали, начина по който аз съм си представил, че се случва този процес, а, за мен по никакъв начин не предполага способността за регенер... Регенер... регенерация на тъканта. Uh -huh. И сега тук пак говоря много на изоси делетански, но нека, но, но ти разкажи първо за какъв тип травма говорим и, и за това, че май имаме решение на хоризонта. Говорим за измръзване. Да. Петко, на фона на жегите навън, <си> се ме почна да си говорим за измръзване. А какво представлява измръзването? Значи, когато части от тялото, обикновено пръсти на ръце и крака, уши или върха на носа ни, са изложени на много ниски температури, те може да замръзнат. Тъй като, както знаеш, в тези части от тялото ни има Кръв, телесни течности, които са на основата на водата, тя има способност да замръзва при определена ниска температура. При това замръзване, освен, че а, се нарушава тяхната структура, образуването на ледени кристали вътре води до разкъсване на мембраните на клетките и, и смъртта на множество клетки, а, при това нещо се генерират множество фрагменти от клетки, парчета от тъкан, които могат да запушат капилярите, най-малките кръвоносни съдове, което да влуши кръвоснабдяването на тези райони от нашето тяло. И това, разбира се, води до факта, че не се доставя достатъчно кислород в тъканите и те започват да умират, когато няма кислород. Да, аз за това говорих, нали, имайки предвид какво се случва. Бога ми, като започват да замръзват неща, те се потрушават. Те стават на, на сол, на Та, нищо. Клетките но, се... Много характерно за премръзнали пръсти и крайници е точно този факт, че те първо се така обезцветяват, почерняват. Благодаря, да, благодаря на Жоро Батилов, който пуска страхотни изображения в момента. Да, рамен признак е на измръзването е точно изтръпване и обезцветяване на кожата. Това е в самото начало. В последствие тя става сива до сиво жълта. Тук почват вече неестетическите етапи от замръзването. Тя става нееластична и восъчна, като на восъчна фигура. Въобще mm -hmm. не изглежда като нормална тъкан. А, като в най-леката фаза се причинява увреждане само на повърхностните слоеве на кожата, но постепенно, когато травмата засяга вече все по-дълбоки части, може да засегне и дълбоките тъкани и костите, което води до тези почернявания и така нататък. А, сега, както споменахме, Запушването на тези кръвоносни съдове и образуването на своеобразни съсилици допълнително пречат на придвижването на кръвта в съответните части. Тя не достига, тъканите започват да, да умират и единствената опция, която остава за разрешаване на проблема е ампутацията. Което. Ампутация също звучи като хронично възпаление. Нещо, е, което не искаш. Никога не искаш. Да. Едно, един от начините между другото, ако някога ви се случи нещо подобно, а, това, което препоръчват специалисти е постепенно затопляне на мястото. Внимателно бавно, може би сте, а, ви се е случвало като ви замръзнат ръцете през зимата, а поради една или друга причина, и като се в вкъщи и се измиете ръцете с топа вода, усе, усещате ужасни усещания, свързани с много силен сърбеж и така нататък. Това е демонстрация на факта, че нервните клетки, които обслужват сетивните усещания в тези части от тялото ни, а, са леко увредени, не, не работят толкова добре нервното предаване и те изпускат импулси, които не трябва да изпускат. Затова усещате някакво екстесивно усещане за а, сърбеж. Понякога този сърбеж е толкова непоносим, че ако почнете да се чешете, нали. Не, си свалите кожата. Ще си свалите кожата без това да ви достави никакво облегчение. Mm. В смисъл, ужасно е. Така че при, при леки форми на измръзване, това е. Uh, което препоръчват специалистите. При по-тежки форми на измръзване, тогава не се правят компромиси. Uh, Важното е много бързо да се възстанови кръвообращението в uh, съответната тъкан. Затова там вече се препоръчва потапяне в нагорещена гореща вода, около 40 градуса. Uh, разбира се, може да си представиш, че усещанията, вероятно, никак няма да са добри, но това е компромиса, който трябва да се направи. Само и Просто само. Много, много, много ще боли. Да, точно така. Сега наскоро това е голямата новина в случая. Наскоро беше одобрен Петко първият специфичен медикамент срещу замръзване. До сега. Той е одобрен, разбира се, от щатския регулатор. Знаеш как вървят одобренията на медикаменти. Винаги FDA са по-смелия да. регулатор, пък в последствие, следващи, в последствие нещата потичат надолу по системата, задейства се най-вероятно първо регулатора в, в Европа и следствие в последствие на това Европейската ЕМА Европейската агенция по лекарствата, в последствие и в другите континенти. А, сега този първи медикамент се казва Auro Ужасно. Ръкавица. Не ли са аур, аур лумин. Аур -лумин. Защо и кръстават по толкова гаден начин? Смисъл, а... Това ужасно. е, защото си е за <рък> Добре, това така, активното вещество, Петко, в аур е веществото илопрост. Илопроста е съединение, което действа Разширяващо на кръвоносните съдове. Тоест, той е вазодилататор, се нарича. Добре, бе, нали имаме такива? Имаме такива. Сега ще стане да дума защо конкретно това се използва за тази цел. А, това, което учениците са установили, е, че то предотвратява съсиреците, а, образуването на съсиреците в кръвта, конкретно в премръзаните части на тялото на пострадалите и с това, а, съответно. Локално. Ами, не, не е локално. Да. Но, но при тестване върху пострадали хора от премръзване, те са установили тези му ефекти. Като а, този ефект води до запазване на кръвотока и подхранването на тъканите достатъчно време, така че по, по достатъчно добър начин, така че те да не започнат да умират, да не са лишени от достатъчно количество кислород. Съответно, за да. За да установят тези резултати, те са провели малко клинично изпитване с 47 човека а, с тежко измръзване. При тях те са приложили и интравенозно, и са получили невероятни, изключително успешни резултати, каквито дори не са се надявали. Оказва се, че при нито един от пациентите, получили медикамента и не се е наложила ампутация за разлика. От 70% от тези, които са третирани с други медикаменти, те не са оставени просто е така, опитали се да ги третират с всичко, което им е било известно да. и което е като стандартната грижа в такива случаи на измръзвания, на тежки измръзвания и въпреки това при 70% от тях са се наложили ампутации на части, О, от пръсти, крайници или на цели, или пък на нос. В смисъл всичко, което е изложено, изнесено извън тялото ти, е много по-предразположено да измръзва, защото кръвоснабдяването там е да. по-лесно да бъде нарушено. И сега, поради тази причина и тези изключително добри резултати, съответно, медикамента е насочен към бързо одобрение. Конкретно за целите, за приложение при тежки измръзвания, при възрастни хора. А, сега за първ път това дава възможност на лекари, парамедици да използват средство, което ще действа специфично на този тип увреждане и да предотвратява ампутации. В този момент не сме имали нещо, което е ясно знае, че се предписва за това. Сега и преди. Сме използвали медикаменти срещу съсирване при хора с замръзване. Това е, беше и твоя да. логичен въпрос. Ние такива имаме. Защо не ползваме? Оказва се, че при традиционните, при повечето такива медикаменти, а, има много голям риск от възникване на вътрешни кръвоизливи и те са ефективни само до 24 часа след травмата. Ага. И особено при отслабените организми на хората, които са а, изложени на такива замръзвания, те много често са прекарали доста време на открито и така нататък, при тях този риск е още по-повишен. Нали, знаеш, такива неща се наблюдават често в планините, при а, алпийски изследователи или а, алпинисти, а, които на високо, освен това като цяло и количеството кислород, който могат да освоявате, е намален, mm. което още повече влушава. И, а, проявата на такъв тип травми и измръзвания и повишава рискът от тях. А, сега и лопрост: вече е одобрен за приложение, а, за, по принцип, като противосъсирващ агент, още през 2004 година, като той конкретно е бил използван за белодробния хипертензия. Т.е. това е високо кръвно налягане, конкретно в артериолите на белия дроб. Обаче, оказва се, че когато бива прилаган при, а, при такива хора с а, измръзвания и като цяло при а, от 2004 година насам е установено, че за разлика от други медикаменти от същия клас, при него рискът от кръвоизливи е силно намален, а ефектът му може да бъде наблюдаван до 3 дни след травмата, след въпросното измръзване, mm. което го прави изключително подходящ. Сега, огромно удобство в случая, наистина, че медикаментът е одобрен за, и, и, за, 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 за други типове приложения. Използване от 2 на сам, т.е. вече почти 20 години е в обращение. Имали сме, имали сме достатъчно време да сравниме какви да сравним какви странични ефекти може да се наблюдават при хората, да оценим, че той е сравнително безопасен спрямо положителният ефект, който дава. И това дава възможност много бързо той да бъде приложен от тук насетне за въпросното измръзване, Но наистина това е първото средство, което е специфично за спешна манипулация в случай на замръзване. Дъж... Е... Е да знаем, че... Това... Ще видим колко време ще отнеме, в интерес на истината, mm. това нещо да навлезе и в практиката, но съм сигурен, че парамедиците, които работят в планината от години са имали нужда от нещо да, това. То това са и хора, и нали, бездомници, и всякакви друг нали, такив тип рискови ситуации, които могат да доведат до подобни форми на измръзване. да живее науката, Никола. Аз всеки път, след, след всеки епизод, съм се чувствам надежден, може би не толкова за себе си, колкото за собствените си и деца, защото всяка седмица успяваме да споделяме по нещо, което наистина а, така а, може да лекува неща, които дори не сме си помислили, че, че, че е възможно. Това ми носи ми така ежеседмична доза, доза оптимизъм. Нико, за което ти благодаря. Надявам се, този ефект да го има и при вас. Наши скъпи наши слушатели. А, предполагам, че има здравословен баланс между, между депресия и оптимизъм вследствие на нашите епизоди. А, необходимо е, да, трябва да мислиме и за лошите неща, но и да гледаме с отворени очи към бъдещето и най-вече с усмивка. А, приятели, ако искате да подкрепите този подкаст, знаете вече, че има много начини по които да го направите, но може би най-добрия е да станете наши А, Това а, се случва през сайта patreon.com, неклонен на черта рацио Там може да подкрепите не само нашия подкаст, а цялата ни организация и с така, всички събития, които ние организираме. А изобщо нашето съществуване до голяма степен зависи от вас. А, така че ако прецените, че комуникацията на науката и това, което правим всъщност е една кауза, която заслужава вашето внимание, време и най-вече пари, ще се радваме да ни помогнете. Благодарности и към нашия корпоративен партньор Storpol, storpol.com наклона на черта. <къх> Виж как го обърках Никола се. Какво беше? Хората ще си го намерят линка. Хората в описанието... ще си го намерят линка. Линка малко по-долу в описанието. Да, нако начерта Форс. Нека силата Никола бъде с всички хора, които искат да отидат в Сторпо. А... Благодарности, а, че ни слушахте, и това е. Нико. Благодаря ти и на теб. Благодарим на Жорбатилов Батилов и на. А... Явор Пачовски. Явор Пачовски. Така се случва на 5 часа сън, Никола. Аз пък благодаря на Невена, която ми помогна с материалът за спорта и родата на имунната система. Имаме си вече и помощник. Искате да ни помагате? Страхотно, да. Свържете се с нас. А, и оставайте фидбек. Това е също много, много важно. Да, subscribe. Кликен, subscribe. Последвайте ни във всички социални медии и говорете за нас. Благодаря ви и до следващия път. Чао.